Уважаеми зрители, гостът ми, който ще видите след малко, служи в едно наистина елитно поделение. Той има 1200 летателни часа. Носител е на 2 медала за вярна служба под знамената. Уважаеми зрители, представям ви летеца-изтребител майор Светлан Стоянов. Добър вечер, майор Стоянов. Добър вечер, господин Трифонов. Как сте? Приятно във вашето студио. Как съм? В моята ескадрила? Вашето студио. Да. Също като в ескадрилата, да. Ескадрила от колко самолети е това? От достатъчно да осигурят сигурността на страната и нейното суверенитет на въздушното и пространство. Добре. Ние... Ако бъдем лаконични. Да, в този ред на мисли, добре ли сме в момента като сигурност на въздушното си пространство? В момента сме добре, но ще бъдем още по-добре. Защо? Защото предстои ни приемане в НАТО. В момента в базата тече много труд, свързан с това приемане. От следващия месец ние вече ще изпълняваме задачи, свързани с суверенитета на интегрираното въздушно пространство на пакта, в който ще влизаме и ние като страна от този пакт. И задачите, които сме се нагърбили да решаваме, повишават професионализма ни, повишават подготовката ни. Просто сме принудени да бъдем адекватни на времето, адекватни на условията, адекватни на хората, към които се присъединяваме. Добре, чакай да питам нещо. Не знам дали ми гледаш шоуто. Аз съм доста и откровен човек. Сега да не си кажат хората, гледай сега, тук националния празник ще предстои ни приемане в НАТО. Ти от генералния щаб са избрали тук трима да дойдат да говорят колко е хубаво да влезем в НАТО. Я искрено ми кажи сега, всичко това какво означава? Кажи ми го честно. Да приемат в НАТО, какво означава? Да ни приемат в НАТО и ти как го чувстват. Интеграция, да отговаряме на условията, да закриеме главите. Въобще не гледай, това за Евросъюза беше в главите, но тук е сигурно нещо подобно. Да, също има определена процедура, определени неща, които трябва да се свършат. Интеграцията е един процес, при който българската армия в частност... Ти как го чувстваш? Ти как го чувстваш? Аз като личност, като човек... Ти как го чувстваш? Ти си летец-изтребител. Това е... Аз имах възможността наистина да израсна в град, в който Долна Митрополия е на няколко километра от Плевен, където е военно-въздушното училище Георги Бенковски. Имах възможност много приятели да имам, които учат в това училище. Голяма част от тях станаха гражданска авиация, но голяма част от тях бяха военни пилоти. Свидетел съм на цялата тая метаморфоза да си един човек, който отива да стане пилот и само след няколко години да се превърнеш в съвсем различен човек. Заради летенето, заради възможността да усещаш вятъра, да не говоря в метафори, но познавам много хора. За мен, да. Лично за тебе, да. Кажи ми за тебе. Това е предизвикателство, което приемам. И вярвам, че ще се справим. Не само аз. Колегите също са много надъхани, много мотивирани. ВВС не може да служат немотивирани хора. Но това за всички хора от ВВС. Това е предизвикателство, това е нещо ново и вярвам, че ще успеем. Какво натоварване изпитва тялото ти по време на полет? За моя самолет аз летя на МиГ-21. Летиш на МиГ-21. Какъв е този самолет? Разкажи ми за него. Значи, МиГ-21 е изтребител-прехващач. Изтребител-прехващач, какво ще рече? Значи, работа на изтребител-прехващач е да унищожава други самолети, които по една или друго стечение. Ако някой самолет наруши нашето пространство, независимо дали е боен или граждански полет, ние сме длъжни нашия дежурен изтребител да бъде вдигнат във въздуха, да отиде да го прехване и оттам нататък в съответствие с обстановката, какъв е самолета, дали наистина това е боен самолет, който е нарушил въздушното пространство с целящ една или друга изпълнение на една или друга бойна задача над наша територия. Или това е просто самолет, който е нарушил някакви правила на полетите и се е отклонил от тези правила и е станал по този начин нарушител, оттам нататък вече се действа в съответствие с как се прихваща? Значи, самолетът е оборудван с такива прибори, с релокационна станция, с други помощни прибори, които позволяват на пилота с помощта на щрумането на слушачи, това е пункта за управление. Там има също хора, които ти дават позицията на този самолет, който трябва да прехванеш, какви са неговите параметри на полета, посока, скорост. И работа на пилота е да бъде изведен, след като бъде изведен от пункта за управление, да дойде в позиция изгодна за използване на въоръжението.
Тоест да го думнеш и той да падне. Айде така да се. В позиция, от която можеш да го думнеш и той да падне, да. Най-често... Каква е позицията, в която можеш да го думнеш и той да падне и с какво го думкаш, когато дойде време да го думнеш? Най-често това става с ракети въздух-въздух. Дистанцията за пускане на такива ракети са различни, в зависимост от ракетата. Най-обикновено ми го обясни. При стандартната процедура, при нас целта ни не е от дистанция за пускане на ракета да го думнеш. Не, ние първо трябва да дойдем, да го видим близко до самолета, на стотина метра от дистанция, която ти позволява да определиш правилно националната му принадлежност, правилно типа на самолет. Не може просто така да го думнеш, без да си видял за какво става дума. Ти получаваш и заповеди, то явно си... Какво е въоръжението на МиГ-21? Ракети въздух-въздух? Да, ракети въздух-въздух. Това е въоръжението му за такъв тип мисии. Когато си прехващач? Да, когато съм прехващач. Освен това, може да изпълнява и други допълнителни задачи по атака на земни цели, но основната му задача е изтребител прехващач, атака на въздушни цели. Как се чувстваш, като излетиш в МиГ-21? МиГ-29 летял ли си? Не съм летял. Не си летял. Не съм летял. Усещането, с течение на времето усещането става ежедневен, но винаги има една тръпка, винаги има вълнение, винаги при включването на форсажа има едно... Какво значи при включване? Като даде газ? Да, когато включиш максималната тяга на двигателя. С кола не може да се изпита? Не може да се изпита. С самолета е по-яко. Да, по-яко е. Разликата в мощностите е значителна. Оттам идва и разликата в усещанията. Пак знам, ще те попитам и пак знам какво ще ми отговориш. Много си дълъг. Както с подполковник Шевиков. За специални не ставам, за самолет пък хептен. Има такова ограничение за изтребители, но ставаш за граждански или селскостопански? За граждански неща. За граждански. Сега, разбира се. Я кажи за натоварването. Нали си говорихме в началото, започваме. Колко ще натоварваш, когато трябва да направиш лупинг, примерно? Значи максималното претоварване, което съм изпитвал, което е допустимо за МиГ-21 е 7G. Това е, 7G, какво значи? 7 пъти, значи при такова претоварване всяка част на тялото ти става 7 пъти по-тежко от нормалното си тегло. Значи ръката ми, ако тежи 5 кила, става 50 кила, 35 кила. Ти колко тежиш? 70 кг. Значи ставаш 7 по 7? 490. Това не е все едно да вземеш над плоча 490 кг да се сложиш на гърба. Смятам. Аз в момента съм 110. Виж, станете 770. Не искам да се крачвам. Не, 770. И как се издържа на такова натоварване? Значи, тайната е да се пази една кондиция физическа добра, да не се спортува прекомерно, но все пак да се спортува, за да се поддържат мускулите здрави. По този начин, в режим на претоварване, когато си в претоварване, при стягането на мускулите кръвоносната система се свива и по този начин кръвта се поддържа в горната част на тялото. Мозъчните центрове не остават без кръв и мозъкът ти функционира нормално. Там нататък вече няма проблеми за изпитването на претоварване. Освен това, пилотът има някои помощни средства. Има противопретоварващ костюм. Обичаш ли да летиш? Да, естествено. Колко обичаш да летиш? Това е моя страст. Това е твоята страст? Една от страстите. Да. Я кажи за някоя друга. Това е тайна. Тайна. Добре, окей. Сега ще ти покажа едно нещо, тъй като обичаш да летиш. Едно нещо, което не знам дали може да си представиш, че ми го дадоха от Военно-историческия музей да стои при мен. Първо да обясня на уважаемите зрители какво е това. Аз ще се изправя прав, защото знам какво означава това. Седни. Първо да разкажа на зрителите. Седни. Уважаеми зрители, това е... Значи на 16 октомври 1912 година двама български офицери, които стоят в началото на българската военна авиация, това са поручик Радул Милков и поручик Продан Таракчиев, ето виждате ги тук на стената. Те извършват първия боен полет в историята на българската столна авиация. Може би, уважаеми зрители, вие това нещо сте го чували. Само да ви дообясня. Те излитат с биплан, Албатрос. Виждате го този биплан. Биплан означава, че има две крила. Нали правилно се изразява? Верно. Биплан, значи с въпрос е биплан Албатрос. Те излитат от летище Мустафа Паша, край Одрин, над гара Карагач, извършват разузнаване и хвърлят ръчни бомби, което всъщност, уважаеми зрители, това, което сигурно сте чували, е първата бомбардировка с самолет, осъществена в историята на авиацията и на бойната авиация.
исках точно да ви го обясня, затова се подкрепях с сценария, който имам, че съм добре запознат с тази история. Но това, което виждате в момента е много интересно. Това е личният шлем, авиационен шлем на поручик Радул Милков. Това е неговия шлем. Погледнете как е изглеждал. Това е неговия шлем. А това е и неговият личен часовник, отмерал във времето. Швейцарски. Така. Това са светини предмети за човек като моят гост сега. Как се чувстваш, приятел, когато ги виждаш тези неща? Може да аз малко. Може да, заповядай. Заповядай. Това е... Значи не мога да скрия това, че се вълнувам. Това са вещи, които са се превърнали в светиня. Те носят духа на времето си. Значи, с този шлем е осъществен първия боен полет за българската авиация. Радул Милков над Одрин хвърля няколко ръчни гранати и това се счита за основополагането на българската бойна авиация. Вероятно този часовник е бил с него, когато си е правил разчетите там, защото всичко това трябва да стане изключително точно. И сега, когато ги държа в себе си тия ръце, си го представям той как се е вълнувал. Сигурно всички тия неща пазят молекули от адреналина, който той е отделял в този момент. Това е нещо много, много истинско. Сега с каква екипировка сте? Дай, ще ги оставя там на масата. Сега как сте екипирани? Мога да кажа, че екипировката ни е най-силното място. Добре, бе, пак започнахме това. И сега като влезете в НАТО, молят се да се екипирате като хората. Да. Сега... Надявам се, че ще стане. И подполковник Шивиков това казва и това, да се вземат в ръце тук нашите военни министри, генералния щаб и да ви екипират като хората сега. Може ли добри войници, добри бойци, пък лоша екипировка? Я ми кажи на какъв самолет искаш да летиш сега? Какъв искам? Искам да летим на Су-27, на F-18, на Тайфун Еврофайтер, на Грипен, на Джамбоджет. Да види там как е. Да. Господин министър Свинаров, чухте ли за какво става въпрос? Много моля на господин Стоянов да му бъдат осигурени. Ти ми казвай само да казвам. Су-25. 7. Се извинявай. Су-27. И 25. И дайте ги и двата. И 25, и 27. Другия какъв е? Казвай. F-18, този го знам. Да. Фантом ли беше този? F-18... Не, F-16 беше Фантом. Не, Фантом е една по-стара модификация. F-16 е Falcon. Falcon. А F-18 какво е? Хванахте, Каквото и да е там. Хванахте, F-18. Добре, Джамбоджет веднага. Знам го този Джамбоджет. Друго? Грипен. Грипен. Еврофайтер. Какъв? Еврофайтер. Еврофайтер. Много е важен. Добре, ти е достатъчно. Тия 4 стигат. Благодаря, господин министър. И аз ви благодаря. Благодаря си, министър. Благодаря. Браво. Ще го уредим, ще видиш. После си ми длъжен да направя едно кръгче аз. Окей. Добре. Така. Участвали сте в съвместни учения с натовски пилоти? Това, Да, участвал съм във всички учения, които са проведени в България. Подполковник Шивиев, това, което го питах, има ли разлика? Добре ли сме подготвени ни? В ученията доказахме, че можем да бъдем както добри опоненти. Няма да използвам думата противници, тъй като с тия хора ще ставаме съюзници. Ние сме вече съюзници. Значи, можем да бъдем и добри опоненти, можем да бъдем и добри партньори. Това, което се искаше от нас, изпълнихме на 100%. Вярно, с технологиите, които разполагаме по отношение на самолети, по отношение на оборудване на самолети, не е върха на съвременните технологии, но успявахме да изтискаме максималното от МиГ-21, максималното от МиГ-29 и да се представим добре. Значи, аз така си го обяснявам. След като вие сте така да го наречем, една степен или няколко степени по-зле оборудвани, отколкото са натовските пилоти, пък се представяте на тяхното ниво, значи в крайна сметка добре се представят. Да, определено звучи самохвално. Добре се представяме. Като няма кой да ни похвали, защо да не се похвалим сами? Кажи ми. Защо да не го направим? Прав си. Сериозно? Добре сме се представили. Не сме се постремили. Дори когато губиш достойно. Не може всички въздушни боеве, сражаваш се с Мираж 2000, да бъдеш винаги победител. Какво е Мираж 2000? Мираж 2000 е един тип френски самолет, изтребител. Има две модификации. Изтребител-прехващач, изтребител-бомбардировач. Това е Мираж 2000. Добре, ти явно много ги познаваш самолетите. Кой е най-добрия? Кажи. Добре, знам, това ти е работата. Кой няма най-добър самолет. Как да няма най-добър? Всички колкото е по-нов самолет, колкото по-нови технологии използва, това го прави
по-добър в решаването на задачите си. Трудно се прави много детайлен паралел между отделните самолети. Колко струва един добър самолет? Трябва да питаме политиците. И се страхувам да не кажа някоя смешна цифра, но F-15 мисля, че струва около 15 милиона, 20 милиона. Добре, ако трябва да се въоръжи българската армия сега с самолети, ти като специалист, човек, който лети, нали си летец изтребител, с какви самолети е добре да бъдем въоръжени? Значи, имайки предвид ориентацията, която е, страните, към които сме тръгнали, това са страните на Запада, западния свят, западния модел, трябва да се въоръжим с техни самолети. Като изтребители, освен това, нас не е нужен многоцелеви самолет, не чист прехващач или чист бомбардировач. Те почти не се произвеждат в чистия си вид тези типове самолети. Значи... Самолет, който да върши всякаква работа. Да. F-18, Eurofighter, Gripen, може би тия са... Това е лично мое мнение, но това са трите самолети, от които имаме нужда. Трите типа самолети. Има ли голяма разлика, да речем, ако караш един или друг самолет, различават ли се по метода на управление, по начина, по който се управлява? Различава по метода на управление, по техниката на пилотиране, различават се в много малки степени. Особено съвременните поколения самолети почти не се различават. Примерно МиГ-21 с съвременните технологии доста се различават. Добре, айде сега първи курс по пилотиране на Слави Трифонов. Седнали сме в самолета, обърни се малко нататък. Сега сме в самолета. Сега какво трябва да направим, за да подпалим? Трябва да включим няколко включвателя. Какво да включим? Включвателя. Ние казваме ASI. Какво? Автоматична защита на системите, защото тия включватели автоматично се изключват, когато има някакъв проблем. Значи няколко ASI трябва да включим. Добре, Азис или? ASI. Извинявай. Значи няколко включвателя трябва да включим. Включваме ги, така. От тази страна. Да, от тази страна. После какво правим? След това трябва да поставим ръчката за управление на двигателя в положение малък газ. Малък газ. Да, това Добре, е ръчката. минималната мощност на двигателя. Хоп, поставяме. Амбриаж има ли да нещо да ритне ли отдолу? амбриаж. Няма. Добре. После Натискаме кнопката за запуск. кнопката за запуск, какво пускаме? Да. Стартера на двигателя. Стартера на двигател. Колко е мощен? 4 по 4 ли е това? Не, извиня. Добре, колко е мощен двигател? Тягата на реактивните двигатели се измерва в килограми. МиГ-21, тягата му е 9000 кг на 9180 кг на форсаж. На форсаж. В конски сили колко е това? Трудно ми е да преценя. Не се измерва в конски сили. Килограми се измерва. Килограми? Да. Добре, и натиснахме пуска, замерихме там тия килограми. Засичаме времето, за да видим дали нормално се запуска двигател, защото има, ако до няколко секунди там има някакъв проблем с хидросистемите или с напрежението на генератора. Това ще го пропуснем, защото не го разбирам. Но пуснахме да запалим. И сега? Чакаме двигателя да запусне и следим времето как запуска двигател и го слушаме. Слушаме. Двигател запуска. Запуска. Вече сме готови да дадем газ и да излетим. Вече сме готови да изролираме на полосата, откъдето вече може да излетим, защото се запуска на друго място, не се запуска на полосата. Ти ги знаеш тия неща, аз просто ще ми ги обясниш, като се качим в самолета. И после? Извършваме проба на системите. Да. Зависимост от типа самолет. Много сложно става, бе. Безопасността го изисква. Добре. Трябва да оцелем, все пак трябва да кацнем живи и здрави. Да, трябва да кацнем, да. И после, добре, запуснахме, закльочнахме, затаковахме, всичко излезнахме на полосата, готови сме да даваме газ, да хурчим. Искаме разрешение. Сега пак трябва да искаме разрешение. Разбира се. Кой трябва да ни Има разреши? желязна дисциплина в авиацията. Съгласен съм, а кой трябва да ни разреши? Ръководител на полети на И той, ако не е на кеф и ни разреши, ние какво правим? За ако какво сме го включвали всичко това? Ако сме спазили полетния план, задачата, която ни предстои, по време, ако няма някаква друга извънредна ситуация, било някой колега да търпи авария, било някаква друга непредвидена ситуация. Всичко ни е наред. Всичко е наред. И какво правим? Искаме разрешение. Добре, взехме го това разрешение, бе. И? Форсаж. Форсаж. Отпускаме спирачките. Отпускаме. Има спирачки. Браво. Да. И? Усещаш нещо. Усещаш това така. И после как дигаме, за да може да изхвърчим? Лостата стои между краката. Между краката е хубаво. Трябва да внимаваме какво държим. Да. Да внимаваме да не хванем другия лост, нали? И така? Да. И после? Притегляме го плавно. Самолетът вдига носовото колело. Връщаме. За да фиксираме този ъгъл на изкачване, да ударим пък опашката отзад. Да. Задържаме този ъгъл на вдигане на носовото колело. Самолетът продължава да набира скорост. След малко само отлепе и се дава тенденция. Тогава форсираме, за да се изстреляме нагоре. Ние сме на максимална тяга, няма откъде повече да форсираме. И той там само трябва да го подпираме, за да
Да не излезе в сквърчим много космоса. нагоре. Да, в космоса да не стигнем. Добре, и вече сме се стабилизирали. Хвърчим се така. Да. Колко дига? Максималната скорост е 2,05 скорост на звука, което е около 2000 км в час. Разбира се, това е 2000 км в час. 2100-200. Зависи Добре. от температурата, зависи Добре, това е добре. 2000. А лупинг, като правим, как правим лупинг? Пак ли свалето ни е между краката? Да. И правим лупинг. Точно. Шефе, ти направо пускаш пестицидите. И още не се обаждай. Добре. Тази нашата авиобаза в Граф Игнатиево, ти колело не можеш да караш, така че просто не се обаждай. Тази наша база в авиобаза Граф Игнатиево, тя ли е най-готовата ни, как да кажа, в Това е ВВС? елитната база на българските ВВС. Да? Тя се промени много последните години. Беше свързано с ученията, които се провеждаха, с това, което ни предстои като приемане в НАТО. Сега сме да кажа и да се похваля, че това е една образцова база, на която не завижда дори колегите от западните армии, които са идвали на учения при нас. Перфектно оборудвана, с железен ред и дисциплина в базата. Всеки си знае отговорностите, всеки си знае работата. Една добре организирана, добре функционираща база. И смятам, че сме абсолютно достойни от следващия месец да сме в НАТО. Правиш Защото ме сме щастлив, едно от като ми първите- говориш така. Ще сме едно от първите подразделения, което ще бъде прието в НАТО. Желая ви успех. Благодаря. Може да пожелаеш нещо по случай на националния празник на всички офицери, летци, зрители. Преди да ми дадете книгата, ще ми позволите ли? Да, Приготвил съм някои неща. да, разбира се. На първо място, така по старшинство почваме. Командира на авиобазата ви изпраща полковник Попов. Да, Ви изпраща този вимпъл. Мерси. Това е емблемата на базата. мерси. Началник щаба на базата полковник Румен Радев. На екипа на шоуто на Слави с Ви пожелания изпраща за този много постер, успехи и още по-високо плакат. издигане на българския дух. Това е МиГ-29, нали? МиГ-29, той лети на МиГ-29, най-добрият пилот на МиГ-29 в страната. Благодаря, трогнат съм. Пилотите от първа ескадрила в моята база ви изпращат тези емблеми на първа ескадрила и на самолета. За Само вас да и ги екипа покажа. ви. Благодаря. Като допълнение ви изпращате този постер с фотографите на всички колеги от базата, Благодаря. с прякорите му долу. Благодаря. Колегите от втора ескадрила, летящи на МиГ-29. Същия начин. Благодаря. А това е лично от мен, самолета, на който летя. Благодаря ти, ще го сложа тук. Само да ще помоля да напишеш нещо в моята книга. Само вижте, уважаеми зрители, как изглеждат. Това как се нарича точно? Това е емблема. Емблема. Вижте на как ескадрилата. изглеждат. Това е Сокол, който държи ракета и отдолу пише "Свалям наред". Браво, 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 браво. Много хубаво. Заповядай. Би ли го прочел? На Слави екипа му с благодарност за всичко това, което правят за утвърждаването на българщината и българските традиции. Уважаеми зрители, на гости ни беше летецът и изтребител майор Светлан Стоянов. Да, благодаря ти.